Вие сте с утрешния блок на Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гост. При нас вече е Ясен Танев, председател на Българската асоциация за развитие на бизнес софтуер. С него ще си говорим за промените в наредба 18, какви текстове предстоят да влязат в сила в следващите месеци и как бизнесът да се подготви за тях. Добро утро! Добро утро, здравейте! Господин Танев, кой е първият срок, който предстои по наредба номер 18 и какво предвижда той? Вие много хубаво анонсирахте днеска разговора, ние ще си говорим за промените. На мен това ми е някакси дежавю. Ние се виждаме на всеки 6 месеца и си говорим за промените. Онова, което обаче се промени основно в наредбата, са сроковете. Нищо вътре не бих могъл да кажа, че изменя по същество. Но защо е хубаво да се върнем към сроковете? Защото те изглеждат неизбежни като някои определени събития в живота на човека или съществуването на каквото и да е жива материя. Така че първият срок... Като плащането на данъците и смъртта. Както казва един американски писател. Много добро сравнение. Никой не знае дали има живот след това. Но 31 януари 2020 година приближава. Какво ще се случи тогава? Аз, както виждате, съм ти взел тефтера, защото тези срокове седат на бюрото ми. Седат на бюрото ми, за да не ги забравям и да мога да свикна с тях. Значи 31 януари е датата, на която търговците нямат право да използват софтуери, които не отговарят на изискваните за СУПТО. Това означава, че от тогава всички софтуерни системи, които работят в търговски обекти, приемащи плащани в брой, трябва да преминат към софтуер за управление на продажби, който трябва да е регистриран в списъка на НАП и търговците трябва да го използват с нов тип фискално устройство. Това е чудесно. Който не е знал този срок и който не разбира смисъл и необходимостта да приложи СУПТО, вече е закъснял, така че по-скоро трябва да мисли как ще живее без плащания брой. Как върви този процес? Търговците вече съобразяват ли софтуера си и въобще продуктите си с изискванията на наредбата? Или чакат последния срок по типично български обичай? Има три субекта в цялото това събитие. Това, което мен продължава да ме натъжава, е, че търговците, лицето по член 3, производителя на софтуер и държавната администрация в лицето на НАП и Министерството на финансите, независимо, че правят опит постоянно да се разберат, някакси всеки има своя реалност, когато живее и е трудно да договори с другия и да му обясни какви цели иска да постигне и да се ангажира с това да има успешен проект. До какво води това поведение в стил Орел, рак и щука? Това води до класическо поведение, което може да бъде описано с кривата на депресията. И четейки тази крива, която е напоследък и популярна и покрай коренното пазаруване и върху осъзнаването, че една година поредна преминава, е много хубаво да погледнете и да сравниме елементи. Ще видите, че тя е истинска. В началото има едно състояние на шок. След това адреналина ви побутва и казва, давай, има шанс да се променят нещата. Следващото момент, когато запознаете с подробностите, изпадате в състояние на явно отрицание, дори гняв и не може да осмислите онова, което сте осъзнали. Преминавате през състоянията на фрустриране и стрес и се сривате до дъното на депресията. Като мисля, че всички софтуерни компании са дъното на депресията или малко след него, докато търговците още не са достигнали, така че им предстои това нещо. За мен пак е един много интересен въпрос, дали стигайки до депресията ще започнем да си изкачваме нагоре, защото това е дъното, или ще опитаме да развиваме класическата българска практика, че българите, стигайки до дъното, не тръгват нагоре, продължават да копаят. Кой от двата сценария ще се случи според вас? Смятам, че софтуерните компании нямат намерение да потъват повече. Така че ние продължаваме в експериментите, разбирането и желанието да продължим напред с технологичното развитие, както може, спазвайки наредбата. И може би ще ви е странно да чуете от мен такова нещо, но смятам, че борбата няма да бъде водена вече от иновативните и софтуерни компании, ще бъде оставена, ако има въобще такава, на бизнеса, който трябва да преживее катариза си и да осъзнае дали 31 януари е срок, който изпълним за него, дали въведените промени, изпълнени стриктно от програмистите, ще го остават да живее така, както му се иска.
в контекста на това, че и преди и сега е плащал данъци. Не говорим за тези, които не са плащали преди, защото те няма да плащат и за напред. Искате да кажете, че компаниите, които правят бизнес софтуер, вече са вдигнали ръце и няма да водят битка с държавните органи, с така ли, с законодателя? Да, с НАП, с данъчни. Да. Да, ние стигнахме до състоянието на дълбоката депресия и трябва да свикнем с ситуацията, което означава, че ние трябва да довършим процесите по регистрация. Защото чудесно е, че занимаваме с обществена дейност, но ако не регистрираме продуктите си, това означава, че не излизаме от пазара. Какво ви депресира толкова, господин Танев, в цялата тази ситуация с наредба номер 18? Нас не ни съсипва депресията, по-скоро е момент на израстване и ставане на по-силни. Най-големият проблем е, че не успяхме да се разберем с НАП в контекста на това, че агенцията има добра идея, както сме казвали преди, но свръх контрола в начин на изпълнението на тези добри намерения усъкътиха възможността да иновираме и да бъдем гъвкави. Така че това, което ни е най-тъжно, е, че не успяхме да се чуем взаимно, защото знаете, че има обществени обсъждания, тези обсъждания висят едни неща по сайтовете Strategy.bg, но от тях резултатите са малки. За да продължим и с сроковете и за това какво е новото и какво не се случи, пак независимо, че беше добра идея, е много важно да кажем, че на 31 януари всички трябва да ползват СУП и новите фискални устройства. И това е важно да се разбере, защото не вярвам да имам промяна в сроковете. Със сигурност софтуерните компании не биха се ангажирали да упражняват натиск, който казаха преди. Знаете ли какъв процент от компаниите, които трябва да се съобразят с новите изисквания до 31 януари, вече са привели дейността си спрямо тях? Имате ли такива данни? В момента борбата тече активно, софтуерите се дорегистрират, така че януари ще бъде месец, който само ще се апдейти, ще инсталира. Много е важно да... Може да го обявим като месеца на инсталацията на новия софтуер януари до година. Да, месеца на инсталацията и пътя към катарзиса. Дали след това ще бъдем пречистени, защото ще знаем какво остава, а пък може да прозрем, че в крайна сметка не сме били прави, а НАП имат виждане, което е по-възможно, а ние просто не сме вярвали в силите си, в възможностите си. Въпрос е в бизнеса да се адаптира. Искам да ви кажа само за 31 март. Това е следващия важен срок, да. Какво се случва тогава? До 31 януари вие трябва да сте си сложили субто софтуера. Ако сте бензиностанция, трябва да почнете да печатате решените бележки, в които да казвате колко ви е маржа и какви са ви разходи за придобиване на горивата. И всичките софтуери, които не отговарят на изисквания, трябва да бъдат изтеглени от мрежата. На 31 март трябва системите, които им беше предложен алтернативен начин на комуникация между субтото и фискалното устройство чрез аудиторски файл, трябва да приключат с внедряването си. Така че ако използвате варианта с аудиторски файл и субто, то 31 март трябва да сте го направили. Хубаво да опитате колко компания ще се възползва, но нека довършим с сроковете. Да. Електронните магазини, ако не са субто, трябва също да се приключили с процеса по регистрация и подаване информация за себе си до 31 март. Така. Сега, въпросът е, кои са тези, които могат да се възползват от аудиторския файл? Това са един много малък... Кои са? Те се дефинират като компании, които имат по-малко 5% в брой, имат доста големи инвестиции, но те не получават пълно щастие. При тях разликата е, че не е нужда да питат касови апарат, дали могат да си отворят продажбата. На мен ми е интересно дали някой ще се възползва от тази инициатива. В нея ценното е, че за първи път се говори стандарта родителски файл, който е модерният стандарт SAFTI формата. Така че отново една хубава идея, може би няма да бъде използвана от никой. Защо? Защото това е като интегриран системи, пак чудесна идея, идеален пример на софтуер на фискализация, но трябва да сте толкова голям и мощен, че най-вероятно сте в пак тези 5% от компаниите, които могат да си го позволят. Имаше едно голямо такова щастие, свързано с промяна в ЗЕДС за електронните магазини и за възможността електронния магазин да издава електронна касова бележка, не електрическа. Много интересна тема. Какво се случва там? Тази възможност има ли я вече?
има възможност. Въпросът е кой отново ще се класира да използва и дали има желание. Защото работната група, която беше юли месец, наистина беше събрана от хора с потенциал и с добри идеи. И според мен издавахме с добър текст. За ЕДС и Народното събрание приеха промените, което беше чудесно. На второ четене вече приети са, да. В наредбата обаче има един текст, който се казва, че вие можете да се възползвате от това нещо. Единствено и само ако нямате друг софтуер за управление на продажби, което означава, че електронният ви магазин трябва да бъде само софтуер за управление на продажби, което означава, че електронният ви магазин трябва да е Subto, което означава, че ако софтуерът ви е специализиран, на електронните магазини, когато са добри, са специализирани, не са от тези, които са темплейтите, то това означава, че вие не може да се класирате. Освен това, за да предавате данните, нашата идея беше да може да се стартира процеса по електронизация. Преди малко разбрах, че се говори за дигитална стратегия. Точно така. Така че да може да предаваме данни през защитена преносна среда към серверите на НАП от електронните магазини, да издаваме електронни касови бележки. Текстовете в момента са, че трябва да сте прост електронен магазин. И освен това, за да предавате данните, трябва да ги предавате през платежния оператор, който трябва да предава данните само през Data SIM карта към мобилния оператор. И в крайна сметка излиза, че заменяте касовия апарат с един посредник, който е платежна институция, на която това ни е безкрайно интересно и голяма работа. И отново минавате през мобилните оператори. Така че една страхотна идея няма да завърши. А какво трябва, какво трябва да се направи, за да се даде възможност по-масово да навлезе тази електронна касова бележка, за която говорим? НАП, както и предишния път коментирахме с вас, имат чудесната идея. Процес по управление на продажбите, уникални номера, QR-кодове, предаване на данните близко до реално време към серверите на НАП. Обаче, ако това се облекчи, презумира се, че бизнесът е добронамерен и се даде шанс дори чрез предаване на SAFTI файла, който е аудиторския файл, да се случи. И преди ви го казах, бизнес НАП и софтуерни компании, които са свързани с иновации, ще са на една маса и самите ние ще дърпаме в тази посока. Току-що говорихте за криптовалута, говорихте за Франция, че ще даде такава Европейската банка. А ние с вас си говорим за наредба номер 18 от една година и повече. Две години и половина. Въпросът е къде е плюса. Последен срок да обсъдим, може би вие ще кажете дали е последен, на 31 май. Тогава пък търговците трябва да подадат информация за използване от тях софтуер. Кажете повече. До 31 март, който ползва Subto, трябва да подаде данни за това какъв софтуер използва и каква е конфигурацията на магазина. До 31 май става дума само за ползвателите на софтуер, които са регистрирани по специалната клауза с аудиторския файл. Точно така. Да. Или само електронните магазини, които в себе си използват функционалността за управление на продажби, а не във външни системи. Така че да сме кратки. На 31 януари започва новото време. На 31 май всички трябва да сме регистрирани. Пожелавам весели празници и щастлив януари. Да, преди да закрием разговора, обаче да завършим така. Вие сте в няколко работни групи, които обсъждаха промените в наредба номер 18 последните две години, както казахте. Има ли някаква динамика, има ли някакво движение в тези работни групи относно евентуално някакви промени, за които толкова настоявахте и вие, и други бизнес организации, или вече всичко е въпрос само на срокове? Ние продължаваме, се виждаме. Да си казвате здравей. Имаме уважението един към друг, но кривата, за която ви споменах, според мен не е само върху нас, защото понякога просто имам мръзва на хората да си говорят за едни и същи неща. Тъжното е, че имаме усещане, че се разбираме, но наистина не можем да видим резултат. Така че запишете си сроковете, подгответе се психически и знайте, че няма да има свободен IT ресурс. Януари със сигурност, предполагам, че вече също не е наличен.
Благодаря ви много за това участие. Тези съвети и предупреждения, които отправихте към бизнеса. Ясен Танев, председател на Българската асоциация за развитие на бизнес софтуер, а Бизнес Стар продължава след минути.